Скъпи колеги, за мен е огромно удоволствие и чест да ви поздравя с излизането от печат на новата колективна монография, посветена на дигиталните неравенства. Дигитализацията като проблематика вече намери сериозно отражение в научния дебат и новата монография е убедително доказателство в това отношение. Дигитализацията е сложен, многопластов процес, който рефлектира дълбоко и същностно върху основни аспекти от ежедневието на съвременните общества. От една страна, дигитализацията създава нови възможности за образование, работа, участие в живота на обществото, но заедно с това неравният достъп до дигитални средства, както и нееднаквите възможности за придобиване на дигитални знания и компетентности, са основа за възникване на нов тип неравенства, които условно обозначаваме като дигитални. Монографията, чието представяне ни събира днес, е резултат от изпълнението на проект «Дигитално разделение и социални неравенства, равнища, актьори и взаимодействия». Проектът е реализиран от учени от Института по философия и социология при БАН под ръководството на професор Румяна Стоилова, както и учени от Софийския университет, УНСС, Бургаския свободен университет, финансиране от фонд научни изследвания, което само по себе си е доказателство за високите академични качества на този проект. Бих искал да отбележа, че при реализирането на проекта са привлечени международни партньори. Това са колеги от университета Олденбург, Германия, университет Магдебург, Германия и Американския университет в Централна Азия, Киргизстан. Колективната монография представя резултати от изследванията на 23 автори, сред които и 4 чуждестранни учени. Кое е особеното и вдъхновяващото от тази широка комбинация от учени и изследователски институции? На първо място, междугенерационна синергия. В монографията ще намерим текстове както на докторанти, така и на професори, съчетани с свежи методи и утвърдени теоретични рамки. Монографията е доказателство за това, че могат да бъдат изграждани силни институционални мостове. Имаме триъгълник БАН, водещи университети от България и международни академични центрове. Интердисциплинарен обхват е другата силна страна на монографията. Тук говорим за социология, медийни и комуникационни изследвания, пазар на труда, регионално развитие, публични политики, изкуствен интелект, технологии. Методологическата широта е друга силна черта на монографията. Срещаме количествени методи, модели, теренни изследвания, сравнителни анализи, политики, като са обхванати всичките основни нива. Микронива, домакинства, работници на платформи, мезониво, сектори, малки и средни предприятия и макрониво, европейски индекси и рамки. Целият спектър на дигиталното разделение е покрит чрез текстовете в монографията, което говори за тематична дълбочина. Коментират се такива важни аспекти като достъп, умения, ползи, рискове, включително дезинформация, киберсигурност, веб-достъпност. Редакторска кохезия откриваме чрез линията, която професор Стоилова успява да съхрани. Тя пише увод, глава първа, заключение, по този начин осигурява концептуална последователност между отделните части. И не на последно място, монографията е с отворен достъп, което е изключително важно в днешно време, тъй като дава възможност на голям кръг от колеги от институциите, които са участвали в проекта, и други колеги да се запознаят с резултатите. Изразявам специални благодарности и поздравления към професор Румяна Стоилова, по чиято редакция на настоящата монография, както и към професор Румяна Желева, която е съставител на монографията. Монографията е издадена от университетското издателство Свети Климент Охридски, което само по себе си е достатъчно красноречиво доказателство за високата академична стойност на текстовете, включени в монографията. И ако трябва с няколко думи да опишем приносите на монографията, то нека да отбележим, че тя предлага интердисциплинарен анализ на социалните ефекти от дигитализацията в България и поставя важния въпрос как достъпът
уменията, ползите и рисковете от дигитализацията се преплитат с социалната стратификация и променят жизнените шансове на хората. Както подчертават авторите, дигиталната ера не е само шанс, но и ново предизвикателство за социалното равенство. Съставителите на монографията заслужават поздравления за оригиналния подход при структурирането на този нов научен продукт. Откриваме 6 рубрики: дигитално разделение към социални неравенства, социално-икономически неравенства, социокултурни неравенства, регионални неравенства, дигитални медии и дигитална демокрация. Скъпи колеги, позволете ми с тези думи да открия представянето на новата монография «Дигитални неравенства». Поздравявам както екипа, съставил и редактирал монографията, така и текстовете за техния академичен ентусиазъм, проницателност и изобретателност, изостреното чувство за улавяне и научно обяснение на новите предизвикателства, които пронизат обществата в резултат от глобалната тенденция за дигитализация. Пожелавам на добър час на новата монография и изразявам убеденост, че мултидисциплинарният екип, представящ най-новите проучвания на дигиталните неравенства, ще се утвърди като силно и водещо академично ядро, аргументиращо и развиващо нова социология на дигиталната ера, която да разбира технологиите не само като инструмент, но и като фактор за социални процеси. Благодаря ви още веднъж за стойностния интелектуален продукт, с който обогатявате българската социология.